Добре, виждам, че играта нещо ми дава много джемове и аз нямам нищо против това. Какво? Яле, мамо! Какво става, хора? Здравейте и добре дошли в новия клип на играта Brawl Stars. Както виждате, в момента 9998 купи. И да, трябва ми само две купички, за да достигна 10 000 и най-накрая да спечеля този мегабокс и след това ще отворим всички тези честове, боксове, ако нали, успея евентуално да стигна 10 000 купички. Ето е карта, която чрез тази карта успях да пушна барито на 643 купи, което мисля, че е доста найс. Защото той ми беше на 500 куп, на 540 купи, за 100 купи успях го пушна на ето тази карта, която виждате в момента. И се чуя дали да игра с Барлито или с Дайнамайк, защото да я знам, Кром мисля, че тази карта изобщо не става, затова да, между другото, ако се чуете откъде имам този скин, може да видите прилично на видео, което ще изкочи някъде сигурно горе в дясно, ако не съм забравил да го сложа, но сега ще играем с Дайнамайк на Soul Showdown, пускаме и да видим. Трябват ми само две купи и ще отворим всички тези честове, които видяхте. 3 биг бокса, 25 нормални, 26 с този отгоре и отделно един мега бокс. Хора, много съм ексайтен в момента. Тук виждам един спайк, който няма да бъде много агресивни, но искам... Всъщност той има стар пауър, който... Ау, хора! Две купички загубих. Добре, значи целта на този мап е, аз много грешно играя в момента, целта на този мап е да отидем в мида, най-вероятно ако има някой друг Дайнамайк, да се тимнем с него и да ги изпотрепим. Тук нещо интересно, много се забави и надявам се тук да няма хора. Добре, убих шерито. Тук в храсите, ако няма никой, ще е много добре. Отново някакъв бобате, не искам да умирам. Окей, тук виждам един Дайнамайк, който не знам дали ще иска се тимним. Бото. Моля. Колко напрегнато. Добре, тук успяхме да стигнем до мида. Има някакъв Дайнамайк, който е много надцепен. С 5 пауърчета, скоро ще стане с повече. Надявам се, ай, точно колко е малко. Добре, надявам се някой от тия двамата да не ме убие. По принцип бих се тимнал с Дайнамайк, но не бих се тимнал с Барли, защото Барлито от близко разстояние много бързо може да убие Дайнамайка. Затова... Добре, поне имам Charging от Ultimate, което означава, че... Ако нещо стане, ще мога да... Мисля, че той буш трени към нас. Добре, в уния храст ти видях един. Пичага. Сега ако убия единия Дайнамайк, гадното е, че другия ще почне да стреля тогава мен. Затова по-добре сега да не ги закачам все още. Като станем по-малко хора, най-вероятно като станем само тримата Дайнамайци, но тогава вече все пак ще съм стигнал 10 000 купи. И... Айде, джиджи. Тук съм на много шит позиция и ме убиха. Бате, дано да ми даде 4 купи. Дано. Йей! Става точно... Не сега. Хора! 10 000 купи. Това ще го скриншотна. И така. Сега, хора, почваме да отваряме, нека да започнем с ето този бокс. Всъщност не трябваше да го отварям, но няма проблеми, няма ядове. Сега нека да видим колко... Тук нещо ми бъгна много тежко. Колко аджаба ми е шанса да... 0.05, което това е много зле, обаче пак се е подобил от при... При беше 0.4 нещо, така че окей. Окей. Добре, започваме с тези честове. Аз нямам 3 мит... даже сега може да ви покажа кои бролъри нямам. Имам
нямам нито един митик блога, както виждате, и два легендари героя ми остават, Спайк и Леон. И честно казано, нямам какво 12 джема от нормална кутия. Това не ми се беше случило допреди. Никой не ми се чуя, ми се падна 12 джема от нормален бокс. Това... Добре, виждам, че играта нещо ми дава много джемове и аз нямам нищо против това. Спайк! Какво? Видяли бе, мамо! Спайк! Какво? Yes, бе, yes! Добре. Как бе, бате, човек? Това не мога да го повярвам. И ми видяхте, ми колко нисък шанс имам за... Окей, сега шансът ми е 0,0096, което е страшно ниско. Не знае, не подозирах, че изобщо ми се падне какъвто да е било броя в този бокс опенинг. Аз вече съм доволен. What the fuck, Спайк, човек? Добре. Продължаваме с бокс опенинга, хора. Леле, това беше брутално. Аз вече съм щастлив, дори да не ми се пади нищо друго в този бокс опенинг. Вече съм страшно щастлив. Сега ще отворим един биг бокс. Спайк, леле. Добре. Страшно много съм развълнуван в момента. Token Dumbboy е супер. И виждам, че играта е много джимове ми дава. Явно нещо. Супер село. Са отпуснали леко кисията. Ако мога така да кажа. Дайте отворим един биг бокс сега. Добре, нещо не ми се пада Спайк и все още не мога го апдейтна. Леле. Аз нямам думи. Не знае, че даже при такъв нисък шанс е възможно да ми се падне Legendary Brawler. А то пък остана. Добре, отново ми се падна Спайк, но все още не мога го апдейтна. Айде сега ще отворим всички тия 6 кутии, които остават и след това ще отворим Big Box-а. И пак 12 джима, леле, тия джимове път много така ми се падат. Съжалявам, хора, просто не се, това е много шокиращо. Аз не знаех, че даже сега Спайк може да го апдейтне. Не знаех, че е възможно при такъв нисък шанс да ми се падне. Legendary Brawler, леле. Добре, отваряме този биг бокс. Да видим Спайк ще ми се падне или не, няма ми се падне. Добре, хора, остана само мега бокса за 10 000 купички, който е. И сега застискаме палци, че ще ми се падне Спайк, да можем да го направя на кой ли всъщност? Не знам, колкото повече Спайк ми се пада, толкова по-добре. Отварям мегабокса, ще я кажа бигбокса, отварям мегабокса и да видим какви броли ще ми се паднат. Мисъл, техните пончета. Добре, Франк, Пайпер, Дарио, Кроу, добре, Кроу е добре, скоро ще оправя 9-ти пауър и... Не е Спайк, добре, пак няма проблеми, хора, няма проблеми. Всичко е точно. Леле, между другото Кроу е много добър герой, мисля да го направя на 9 пауър и след това да чакам да ми се падне неговият старт пауър, когато противника е в поизън, прави по 10% по-малко демидж от обикновеното, но хора, имаме Спайк. Даже мисля да направя сега една тестова игра и така на Soul Showdown, да видим какво ще направим с него. Мисля, хора, това не го очаквах, Даже не знам сега дали в момента рекордвам, надявам се да рекордвам нещо, да не се бъгне, защото това ще е толкова шит. Това ще е толкова шит, ако нещо се бъгне. Така даже мога да се повъртя с него. Леле, супер. Да, много бавно отваря кутина, все пак това е втори пауър. Окей, тук виждам една пени, която... Не, няма да стимне с нея в никакъв случай, просто ще изчакам. Охуе, ауч, леко. Не,
Не, не успяхме да учим. Не, не. Не, убихаме хора. Между Спайк много бъгъв герой. В смисъл, не бъгъв, но някакси не мога прецени къде ще отиде чипчетата, но все пак нормално. Това ми е първата игра с него. Но да, хора, надявам се това видео да хареса, като така можете да спръскате, да го щупите този лайк бутон, може да се абонирате за канала ми и така ще получите и вие късмет да ви се пада някакъв легендарен бро, не брат, не сега. И да, хора, много съм ексайтед в момента и да, ще се ми следващия път. Бай-бай!